Уважаеми госпожи, госпожици и господа, здравейте, добри хора! Силни, мощни ръкопляскания за нашите кукери и нека те изгонят завинаги далеч от нас всяка зла мисъл. Да пребъде доброто, да пребъде празника! Добре дошли! Нека всеки, който минал тук и погледне това име и си спомни, че читалището не е само стените, книгите и културните мероприятия, а са и хората с големи сърца. Нека примерът на Никола Кадийски ни вдъхновява и да пазим светлината на знанието и да не оставяме огнището на душата ни да угасне. Дълбок поклон пред светлата му памет. Да отмине навсякъде градушка, да се пълни до небето ниви, всички да са здрави и щастливи. Колкото са тежки звънците, тъй да са тежки житата по класовете, да има много деца в къщата, да преливат бъчвите с вино, да преливат кошовете с жито, да потъне в дън земята в злото. Преклонил се пред хляба на соката, събрал със себе си молитва и надея. Добре дошли на 18-то издание на празника на зелника и сладките изкушения, организиран от Народно читалище Съгласие 2007, село Жабокръг. Българската кухня е ярък израз на тази връзка. Пъстра, богата и изпълнена с вкус към живота. Сред кулинарните символи на Кюстендилският край особено място заема зелникът. Обичайно и почитано печиво, съхранило в себе си майсторството и грижата на българската домакиня, приготвен от различни планки според сезона. Той не е просто храна, а традиция. Добре, давайте още по-бързо, моля. Това, което ми зелник. Зелник, баница и сладкиши, нали? Можеш ли да пишеш? Хляб, погача, сладкиши. 4. Хляб, погача са една. Баници, зелници, погачи, хляб една. Сладки изсушени. 4 са, да, изсушени. 4. Добре. 4. Суматохата е пълна, иначе сме добре. Това означава, че е жив. Живи сме. Баницата е отделно, зелника е отделно, сладките изкушения са отделно. Това е неписания член на журито. Да. 6-тия член на журито. Дара, яриш малко? Къде започваме или чакаме? Събира ни една прекрасна традиция. Събира ни онова, което всеки от нас пази дълбоко в сърцето си. Преклонението пред българският дух. Преклонението пред корените. И нека това, че за пореден път сме толкова много, че настроението ни е толкова хубаво, е знак, че тази традиция ще пребъде във времето и че родителите ще я завещаят на своите деца, на своите внуци и правнуци. Още веднъж и още веднъж и още веднъж. Добре дошли на всички! За мен е гордост и чест да бъда сред вас, хората от моя роден Кюстендилски край, да споделя празника и да ви представя с огромно вълнение и дълбоко уважение всички участници в празничната програма. Позволете ми официално да обявя за открит 18-тия конкурс Празник на зелника и сладките изкушения 2026. Когато говорим за туризъм, най-важното е да създадеш уникален продукт.
А уникалният продукт, част от него е и храната. Това, че е създадена тази традиция, ви прави уникални както за област Кюстендил, така и за територията на цялата страна, а вече виждам, че привличате и хора от съседни държави. Посрещнете с силни ръкопляскания на сцената госпожа Виолет Вьорнер, управител на фирма Съжитариус ЕООД, а заедно с нея и членовете на нашето многоуважаемо жури. Госпожа Силвия Григорова, старши инспектор в областна дирекция по безопасност на храните, град Кюстендил. Доцент доктор Катя Киримидарска, създателя, душата и сърцето на школата Новите майстори, град Кюстендил, Евгений Серафимов. Едно световно име в модата, българската дизайнерка Албена Александрова, създател на бранда Рошевата гарга. С нас духом и телом е един уникален артист, дами и господа. Исус Ангелов! С акордеона, моля. Царя на акордеона, за който виртуоз е скромно определение. Исус, вярвам, че ще дадеш едно начало на нашия празник. Много хубави емоции. Да благодарим на организаторите и на красивите водещи.
Дай ми малко плетичка. Малко плетичка. Приятели, ето че вече пристигат и първите специални гости. Да се види отдолу само. Ето го, виж как се Ще ви призная искрено, когато ги видях да се задават към сцената, помислих, че излизат участничките в конкурса Мис България. Искровски напеви с ръководител Елка Любенова. Народно читалище Свобода 1940, село Мала църква, община Самоков. Дай да видим той сега дали е така. Мазнината е като с бекон, като Салфетки. Според мен е пушено. усещаш ли? Пушена мазнина е 5. За мен е 5. Колко е най? До 10. Ти ли си 5? Както и тя е 5. Силва ти? Дай да купим зеленината само. 5 ли казваш, Силва? Дай пробай. Бекон има вътре. Да, да пробвай. Айде, Ето пробвай. да. Така специалисти. Сега ще Така станеш. специалисти, браво на тебе. Няма да стане. Няма да станеш, ще станеш. И плънката си замете. Плънката И от плънката, това е плънката. Да. Тя винаги в средата на зелника. Така. Казахме ли всички? Тя яде като връбче. Зелника е тук. Зелника е тук. Така че зелника. По-добре. Номер 5. Номер 5. Номер 5. Зелници ли е това? Само на Само зелника. зелника. Зелена малко горичката, нали? Малко плътна. Малко е по-плътна. Малко е плътна за зелника. Но ми харесва. Ма хубаво е, вкусен е. Много. На вкус е Ние по-добър. сочен 7. Зилове 7 ли? Аз съм Виолет 6. Аз съм 7. 6. Много малкичко и аз съм 6. Много е малко. Вкусът е много хубаво. Дами и господа, искам с много силни ръкопляскания да поканим отново на сцената нашето много уважаемо жури! И разбира се, давам думата на председателя на нашето жури, на сърцето на нашия празник, нашият спонсор, нашата опора през изминалите години, без която днешния празник никога нямаше да е това, което е. Виолет Вьорлер! Окей, приятели, дойде моментът, в който ще си кажем истината. Истината за най-вкусните сладки изкушения, за най-вкусните погачи и хлябове, за най-вкусните баници и естествено за най-вкусния зелник. Сладки изкушения, трето място, госпожа Цветанка Григорова. Заповядайте. Церемонията озвучава Исус Ангелов. Второто място в сладки изкушения за Виктория Иванова, снахата на госпожата. Сладна снаха. Дълги години да ви слуша. И внимание, внимание! На кого се присъжда първото място? Първо място в сладки изкушения на госпожа Мария Васева. Госпожица, извинявам
Да чуя силни ръкопляскания! Най-малката участничка в кулинарната надпревара! Всички вие си давате сметка за това, че гласуването е напълно анонимно. Пред вас е най-добрата майстор-сладкарка на 2026 година! Питки Хлябове! Трето място, Народно читалище Спасовица 2008 Николичевци. Победители! Най-добрите сред най-добрите! Да живее Николичевци! Силни аплодисменти за всички наградени! Честито! Да видим кой е на второ място. На второ място, Даниела Радославова. Браво! Даниела Радославова. Тичай, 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 тичай! И сега внимание, първото място, категория Питки Хлябове, се присъжда на Теменушка Стойкова. Теменушка Стойкова! Силни ръкопляскания! Чале! Аплодисменти за победителите днес! Браво! Следващата категория, към която преминаваме, е категорията Баници. Кой е носител на третото място в надпреварата? Татяна Григорова. Честито! Вие сте с Българска национална телевизия. Аплодисменти за победителите днес! Браво! Но кой е по-най? И кой всъщност е на първото място, ще разберем всеки миг. Баници, първо място! Фолклорна група Стримона. Честито! Кой ще получи наградата? Ето я младата госпожица. Младата им солистка. Прекрасно, прекрасно. Традициите продължават и ще пребъдат. Аплодисменти! Виолет, време е за най-важната от всички категории, защото ни събира празника на Зелника! Трето място. Лалка Цонева, Народно читалище Просвета 1928. Честито! Второ място! Второ място е за госпожа Маркова, тъй като нямаше собствено име останало. Така че ако обичате госпожа Маркова. И сега всички тръпнем с огромно вълнение, защото ще чуем името на най-добрата майсторка на Зелник за 2026 година. Внимание, внимание! Първо място, единодушно нашето многоуважаемо, изключително компетентно и авторитетно жури присъжда на Снежка Борисова! Честито!
Окей. Къде? Вие ли сте Снежка Борисова? Снежка Борисова Маркова. Снежка Борисова Маркова! Дами и господа, имаме прецедент в историята на празника. На първо и на второ място! Разбирате, че тук журито наистина е било безкомпромисно и не се е подвело от това, че има два различни зелника, две различни тави. Чест прави, че най-добрата майсторка печели едновременно и първото, и второто място! Нека да пазим традициите живи, нека ги предаваме на децата си със същата любов, с която са ни ги оставили нашите предци. Да ни е честит празника на зелника и сладките изкушения! Още веднъж аплодисменти за всички наградени и печеливши приятели. Благодаря ви, че бяхте тук при нас. Благодарим на журито, благодарим на госпожа Виолета Фионер, благодарим за подкрепата, че толкова години е до нас. Благодарим отново на община Кюстендил и по един скромен подарък и от нас. Заповядайте, госпожо Вионер, благодарим ви, че винаги сте до нас тук и сега. Малино за всички вас! Хайде! Може да бъде едно хубаво конце. Хайде, песне! Браво! Кой на сърце ти е малино? Кой си сънувала малино? Кой на ръце носиш малино? Малино, момиче, галено. Кой на сърце ти е малино? Кой си сънувала малино? Кой на ръце носиш малино? Малино, момиче, галено. Как ли си лъгано, мамено? Малино, момиче, галено. Как ли си любено, хвалено? Малино, бре, галено, бре. Как ли си лъгано, мамено? Малино, момиче, галено. Как ли си любено, хвалено? Малино, бре, галено, бре.